Аз съм Интересвайсонов Плейс и днес играя в един сървър на Minecraft. Сървър с Crafters Land, тайфото ще има в описанието. Тук се играе днеска на Skywars, а той човек с наличния човек е го тук. Той е мой приятел, мой гост и се казва TextBG. Кажи здрасти на YouTube. Айде. Да, отиваме вече на Survival Games. О, добре, на Skywars тогава. Аз съм много добър. Сега играя на малък екран и ми е ужасно трудно. О, не знаеш колко е гадно. Добре. Сега къде си? Айде. Едно. Да. Добре. Точно, то най-тъпия мап ли бе? Трябва да сте видите най-тъпия мап. На таймлапс. Нали че ще кажа най-тъпия мап, в който правите абсолютно най-тъпите неща. И така тук събирате дърво, за да можете да стигнете до нещо, да си екипирате. Това е голямата пня, т.е. вие нямате блокове, нямате честове там къде се спаунвате. Това е най-шибания мап. Добре, вече писам. Ето тук целта ви е да доберете първи до там, ако можете до центъра да доберете първи и ако намерите лък сте късметлия. Отцепите всички. Ама, не, някъде вече има лък. Пак зрителя ще мръ. Добре, явно някой ме е погнал. Аха, виждам къде е. Така, нека се придвижим деликатно с нашия бутон Shift. Дото игра на 1.10 и да, просто ви... Да, е на 1.10. Нищо чудно. Тъпите блокове не стигат далеч. Трябва да се вършим с още блокове. Но този мап само съмре, така нали хора. Само се умира. Ето, за телевизията това е много бърнат. Значи, анти-чит, strange click speed. Кикнаха ма, защото съм цъкал много бързо. Това ако не е пълна глупост, не знам какво е. Чакай, кикнаха ма от сървъра секунда. Сега чакай, да го мога да спектейтвам. Значи, Spectate Games. Ти си в кой мап си? Тогава са махай. Ето. Айде, да пробваме отново. 2, 1. Така. Аерелдим. Ами не знам. Това е, нали, първите му букви, първите три букви са АР. Аз сме в един същ. Аз тук не мога да видя името, но ми се струва, че до мене. Чакай, виж. Какво? Батка, отрязахме малко. Виж, отрязахме малко. Виж. Снимай клип, бе. О, тафо имам лък. Имам лък, значи ще разцепа тук хъщиките. И як меч имам, царето нямам почти нищо, никаква броня. Добре, ти къде си? Ти къде отиваш? Чакай, тук има един човек, който ще може да оцеля. Да, явно няма да го оцеля. Един се мъчи да ходи към мен. Не,
Бързото. Оцеликото е. Видите ли, видяхте ли, че се запали? Трябва да видите, че се запали. Добре, айде започвам да бягам от тук, да оттъпя разни хора или да им обира честовете. Този мап аз винаги строя допълнително на пътеките, защото съм много добър в падането. Не! Не! Как умрях, бе? Това е тази щитня, бе? Как умрях? Добре, загинах. Окей, да видим поне дали си в една арена. Да. Ето тебе. Ето тебе. Аз пропуснах да вляза долу. Може тук са закоствил ли, бе? Аз се кажа къде са другите хора. Чекай. Значи един се разхожда отгоре, а пък друг се... Чекай. Ти се стоиш тука, а пък къде има хора. Супер. Значи единия вече умря, а пък другия е на... Ти си в центъра, сега обърни се наобратно. Обърни се наобратно. Да, обърни се така къде е другия. Обърни се наобратно. Та само напред. Не ходи напред. Е там в ония остров отсреща. Леве ще ни темата на броня. Да, за тебе, бий са като мъж. Умря ли? Добре. Точно този клип ли няма да победа, бе? Айде бе, тук още една игра ще изиграем. Айде. Тъпа да играем тим. Аз те подскачам, за да ме видиш къде съм. Айде. Знам. Не говоря ти като влезем в битка. Айде. 3, 2, 1. Същия мап сме. Чекай да се... тук трябва да си вотват. Задължително тук да си вотват. Чекай. Само тук вотвам тук. Чекай. Ей тук скачам си. Ти ако искаш ти скачай, за да те видя къде си. Ето тебе. Срещу мен си. Богати сме. Добре, ти имаш ли каска? Чекай, тук. Кой взема повече демидж, брадват? Чекай, аз вземам блокове, бе. Накъде съм без блокове? Особено на този мап. Пък къде видно? Ето. Имаш ли още една каска някъде? Добре, чекай, ела при мен да се съселим. Ти имаш ли перли? Аз не забравя да придюва този чест. Чекай, че може да имам нещо, което ми трябва. Това по-силно ли е? Не, базбабравата е по-силна. Значи като тук цяло няма нищо. Нищо и така става. Добре, сега се качваме някъде. Ти имаш ли блокове? Добре, последва има тука. Така, значи, тук човек има ли? Явно този човек е избягал. Този човек ми се струва, че не е взел честовете си. Не е взел си ги всичките. Добре, нека видим следващия чест. По-бързо да умират тези хора, че няма да могат да победят пред кадър. Супер, златния вълк. Айде бе. Не мога да довърши битката в този клип,
До това